Сега в поредицата албумът ни предстои среща с един доказан в годините шоумен. Много пъти е заставал пред и зад камерата, както се пее в една от най-популярните му песни «Фото моля». Има нещо, за което аз лично му завиждам, а именно, че той има снимка с Дженифър Анистън и с нейния Оскар. Сигурен си за това? Еми, сега ще видим и ще разберем от Венета Георгиева, която разглежда албума на Богдан Томов. На двете снимки е един и същи човек. Изпял е много песни за деца и за пораснали момчета и момичета, но една харесахме особено много и тя «Фото моля». Тя е неговата емблематична песен, а ние сме готови да се спазарим дали може да стане нещо към предаването, защото албума «Фото моля» с Богдан Томов и неговите снимки ще бъдем днес. Сигурен съм, че Иван Тенев, автор на стиховете, и Тодор Филков на музиката, няма да имат нищо против да я ползвате в предаването. Всъщност това се оказа една песен, която така е една моя емблема. И толкова години минаха от тогава, а хората не я забравят и аз искам да я забравя, да не я пускам, да не я пея. Даже не може без нея. Ама така 10 години изобщо не. Но хората, където и да отида, се казват, айде, фото моля, ще изпеем. Без нея не може. Да. Еми като ти е донесла пък толкова награди и в България, и в чужбина. Да, наистина фото моля и в бургаския конкурс, значи песента, която стана първа, не я помнят много хората, обаче фото моля се запомни. Фото моля, фото, кой не ме забелязал? Това русо момченце, да. Остана ли си такова детенце? Запази ли нещо от него в себе си? Съвсем, съвсем скоро си направихме едно селфи с един приятел, който е също на моята възраст, малко по-млад, двамата изплезени. И сега, като намерих тази снимка, се сетих, че всъщност, да, момченцето си е същото и сега. Да. Ето тук с майка ти и баща ти, да. Какво беше с няколко думи, твоите детски спомени в снимки и в сърцето ти? Моите спомени с майка и татко на едно хубаво задружно семейство, което винаги е било заедно и в слънчево време, и в зимно време. Така семейство, което винаги сме имали така и позитивна енергия с нашите добри приятели, с роднини. Семейството е важно каква следа оставя, какви послания и после с надеждата всеки родител да предаде това нататък. Докъсно ерген, но пък намерил жената. Ето го в този момент те връщам тук. Чудесен момент. Това е наистина, няма да забравя никога тази дата. 25 юни 1995 година. Е, какъв съпруг съм, образец, да знае датата на сватбата. Защото някои не помнят, не знаят. И винаги има роза на 25 юни. Да, естествено, тук съм с моите приятели Лили Вучкова и Любо Кънчев, с техните деца, които вече са големи. Нашата дъщеря не ми е задала въпроса. А мен, що ми няма на тази снимка? Защото се е случвало на приятели така да ги видят децата. Вече 22 години, аз мисля, че не само моята съпруга е много щастлива, че е така успешен избор е направила, а и аз. И дъщерята сте много щастливи и горди с нея, защото да. Тя така е, да. Успява по своя си път да върви. Да, общо взето никога не сме били родители, които възпитават дъщерята така, нали, с назидателно и... мисля, че най-доброто възпитание за едно дете е не точно това, което му говориш непрекъснато, а това, което вижда, че правиш. Значи доволен от жената, от децата, сега да. И от тъщата даже, и от тъщата. О, чудесно. Нищо, че не съм донесъл снимка с нея. Мислех, но последния момент. Но си донесъл снимки от едно пътешествие във времето. Те връщам много години назад в Монголия чак. Да, това е... Какво се случва там? Един будистки храм с чехословашката представителка. Тя беше от Словакия. Много добра певица. Изкарахме там 20 дни. А тази снимка, която показваш, е много интересна с сервитьорките. Значи, всеки умен изпълнител, какво трябва да направи, когато има 20 дни, 25 в Монголия? Първата му работа е да покани на първия концерт или генерална репетиция, не мога да си спомня, да влязат безплатно, да ги кара сервитьорките и готвача. И от този момент няма лой и овнешко само, а има
риба, има свинско, има всичко най-добро, но за тях това попадането в, на тези концерти наистина беше нещо уникално. Ето виж как съм започнал кариерата си като певец. Това е 84-та година. Виж какъв New Wave, як, така ме. А това е снимка от първото ми турне, което в живота. Студио Зумица, концерти, в зали, с билети. Беше уникално. Ето тук сме Роми Драгнева. Тя е сега редактор на телевизията. Снежина Темелкова, която сега е началника на военния ансамбъл. Страхотна е там. И Жоро Христов, Сюзан. Тя не продължи с пеенето, обаче много готино момиче. Искам този черно-белия период, не мога да не пропусна отличникът от механотехникума. Не бях отличник, но нека си остане между нас. Все пак прическата ми е така борческа в онези времена да покажа... Но пак е артист. Че, да, артист. Са, ето, един мъж винаги трябва да покажа снимка през от казармата. Не може без казармата. Ето, и той и мустак. И в казармата, ако не пуснеш мустак, кога? Не, виждаме една снимка с колеги, с братя Аргирови в онези времена, в които... Преходни да. Ли? Кои, не, кои да, да, това са преходни. Тук, според мен, единия живееше в Норвегия, другия в България, после се размениха. И всъщност ние имаме много дълго приятелство, още от 80-те години. Една снимка с Дани Милев, така с много хубава емоция. Той е изключителен музикант. Освен това, което е по-важно, той е много добър и честен човек. Това е Камелия Воче, добра приятелка, където получава целувка за това, че е приготвила уникални неща. Е, добра сделка имате за една целувка. Да, това е цяло. Великден, това е Великден, си вижда. Тя беше ни поканила на гости, една голяма група и много весело си изкарахме и тогава, и до сега сме си чудни приятели. Това е Лили Иванова, която е изключителен професионист, който всъщност, знаете ли, най-лесно от всички артисти съм работил с Лили Иванова. Ето сега Марги Хранова. Една великолепна певица и Асен Драгнев, човека, който е написал 95% от моите песни и до сега продължаваме да работим заедно. Да, това е Хулио Иглесиас Джуниор. Стиснахме си ръцете и станахме приятели все едно. Цял живот сме се познавали. Но той ти наистина... успяваш да скъсяваш дистанция с много колеги и с много хората, с които работиш. Да, може би, да, има нещо такова. Стой, палци стисни, да са честни днеска мъжките и ви. До голяма степен може да се каже, че си колега. И ето, да. Вадя доказателства, връщам те доста години назад, но това е телевизионно предаване и някакъв твой дебют. Да, това е всъщност първото ми водене като телевизионен водещ. Бригита Чолакова, тази телевизионна легенда, истинска, ме покани за първ път при живота си да вода телевизионно предаване. Беше някакъв тираж на тото или нещо от тото, което всъщност бяхме с Ади, с Саня, ко-водещ, нали? Mm-hmm. И аз много се притеснявах, обаче те ме извадиха, спасиха ме, чувствах се... И ти хареса. Да. И даже накрая... Видя, че си в твой води. Да, даже накрая завърших с импровизация. Дано Хачо Бояджиев да ме гледа и да ме покани за водещ на Златни Орфей. Значи това е 87 година. Последните два Златни Орфея аз бях водещ на фестивал. Ето, виждаш ли, от кога го знаеш ти това? Пожелай си, първо си го визуализирай. Да, и как съм го казал в жив ефир, на живо. Градихме кули, замъци, мечти, оставам аз... Прешес Лъсън е една великолепна, изключителна певица, която като шли истинските артисти, веднага се надушват и след първите 5 минути все едно цял живот са работили заедно. Мерах някъде Дженифър Анистън. Ти я целуваш, тя се усмихва. Е, не трябваше да го казваш това. Не може да го изтриете. Ема, това ми е интересно да видим. Е, добре, ето сега ще намеря, но... Кой може да се похвали с... Е, никой, нещо? Никой. Само аз. Така, Дженифър Анистън, кой друг да се покаже? Той и аз. Тя е в папка Общи емоции. Така,
чудесна снимка. Мисля, че си вижда ясно. Колко Оскар, е щастлива. Да, Оскар в ръката ми. Това е малко преди да й го връча. Това е Васко Манов. Но много небрежни така сте на Оскарите. Ами близки тръгнали. Отношения, близки отношения. Какво да ви кажа? Няма да обяснявам как сме празнували след това. И разбира се, да поздравя за добрия монтаж Васко Манов, който направи. Виж, как празнувам рождение си ме. Това е, всеки рожден ден е такива неща ми се случват. Е такива неща. Да. Господин Соломон Паси доведе на рождение ми ден друг мой приятел Джефри Ван Орден. И тук тък му, виж, ето водещия кой е. Водещия Соломон Паси води тържеството. Да, да, и обявява Джефри Ван Орден, който дръпне на реч. Ние се познахме преди това. Но това не е монтаж. Но това не е монтаж, това е вече истина. Да. И това е на 50 и... Втори ми рожден ден. Скоро. Скоро, съвсем. Съвсем. Ето как комуникирам и с приятели, които единият е от Иран, другият е от Сирия. И тези хора някакси преди 3 години така влязаха в живота ми по много интересен начин, с положителна енергия. И аз се чувствам много обогатен, когато разговарям с хора, които... имат различен поглед върху нещата. Всъщност всичките сме убедени с желание за доброто на не само тук на България, но и също на света. Много е важно и много е трудно да се намери общ език с децата. Успяваш години наред. Да. Когато си партньор с тях, те ти връщат тази обич, това внимание, това уважение, това става. Има го това дуенде между... Става. Разгледахме твоя албум. Доволен ли си от всичко, което се е случило в живота ти и в професионален, и в личен план? В личен съм по-доволен. Толкова много неща съм правил пръв. Ама толкова много неща. А комерциално аз не му взех парите на това, което съм правил. Аз сега на къде? Аз съм сам, но и